Има за 1 минута и 18 секунди. Здрасти, Тони. Здрасти. Какво се хилиже? Как е вътре в теб чудовището? Звяра на пола. С напа, колко ще напа. Ти също с цигара още повече? С кафева. И кафе сега. Сега ставим голяма мармалат. Кафе, диня, цигара. Още повече ще почнем да напълваме, ама... Имаш още минута, ела с мен. Не, аз ходих. Вие за госта. Аз ходих. Много хубаво беше, туалетната е много добра. Виж колко хубаво вали. И чудно. Ето 9 секунди остават до финала. 5, 4, 3, 2, 1, финиш!